И здравейте, драги зрители, че опасната Minecraft 139 и днес ви показвам моят сървър, когато вече е за 1.5.1, разбира се. Понеже миналият път беше за 1.47, но все още си го пазя това за 1.47. Но мисля, че за 1.5.1 ще е по-добре. Така. С кварца по-красиво. Това е таун. Квартал. Сега ще ви покажа варповете. Чърч, хотел, портал, шоп, таун. Чърч. Това е черча. Warp Portals. Още не е готово, но все пак. Тук има плагини, които някой ще ги махна. Това оправи ли се? Много ме нерви, че не съм оправила. И Citizens напаса. Фак. Напъца, create. Нека в колко, ама не става. Понеже е бъгаво. Ще го изтрия, ще го правим наново. Сега ще ви покажем спална. Да, това е спална, вече го видяхте, но нищо. Сега наново съм го направил. Малко по-голям. Ето тук си е Nether порта, End порта. Може да влезете когато искате. Не ми пука. Да. Какво ще да кажа, има едно свободно място. Дето тук вече е заето. Просто не съм сложил главата. Ето тук до Palm Age има едно свободно място и който влезне в сървъра може да пусне кандидатура. Който иска кандидатура да пише на... Нали? Ще ми пише на Skype, който ще бъде в описанието. Ще каже какво би направил като админ. И аз ще преценя кой да направя. И от сега казвам, ако не сте избран, не се сърдете. Просто избрание е по-добри неща предложил. Но ако това, което сте предложили, не го направите, нали, само си грифате тук като някакъв идиот, автоматично ви махам правата. И втория на пост идва. Който, нали, следващия бил с добро предложение, той ще дойде на админ. И така до последния. И запомнете, че ако сте станали админ и после са ви допнали, няма връщане назад. Не може да сте админ повече. Е така. И висок спаун. Пуф, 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 да, пуф, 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 пуф. Окей. Това сме.
Ако искате, мога да ви покажа... Не, това в друго клип ще го направим. В един друг мой сървър. Имам 2 сървъра. Точно са много сървърите ми, обаче само в тия двата може да влизате. Ето тук е Джайла. И да. Другите неща сте ги виждали. Имахме и Skyblock, обаче го загубих. Всъщност не съм го загубил. Сетварпна съм го, обаче в другия сървър. И нямам абсолютно никаква представа къде е. Ами това беше от мен, драги зрители. Аз бях до Minecraft 139 и чао от мен.